Уважаеми зрители, ние сме, знаете, държава, каквато няма и не може да има такава. Поредният факт, за който сме говорили неведнъж, но е факт. Държавата не може да го финансира, не могла да намери начин да го финансира. Представете ли си? Оставяме каквито да са причините. И добре, че има такъв милионер, като кмета на София Терзиев, който не знам кой му даде този къл, не знам как се стигна. Слава Богу, че въпреки многото критики, на които той е бомбардиран всеки дневно, все пак този раздиран от противоречия и противоречиви интереси Общински съвет се обедини около това да гласува 150 000 лева необходими за подготовката на европейски ни шампионки. Здравейте, да. Всичко, което казахте е точно така. И отново искам да благодаря на Столична община, на Столичен общински съвет, на кмета господин Терзиев, който така бързо подписа съответният договор. И преведе средствата, с които нашите шахматисти проведаха и продължават своята тренировка и съответно се разплатихме и с разходите, които има по допълнителни стаи за хотел, самолетни билети, треньори и други. При жените няма да е много лесно, понеже идват много силни състави, но аз мисля, че нашият отбор вече е изграден и сплотен като отбор, което също е много важно. И ако имаме и малката доза късмет, която е задължителна, мисля, че едно класиране в шестицата ще е огромен успех. И веднага няма как лъжица с Катрана да не съществува. Вече стана известно в медиите, че нашата състезателка Тончева, която е трета по коефициент ЕЛО, по рейтинг, така да се каже, не е включена в състава. Дайте някакво обяснение. Отборите имат селекционери, на които нашата федерация гласува пълно доверие. Това е гросмайстор Петър Арнолдов на жените и гросмайстор Киро Гориев на мъжете. Съответно, те подбират състезателите, които ще участват на Олимпиадата и носят отговорност за тяхното решение –